Кулар. Канавата е свързана с една от основните човешки дилеми, а именно позицията любов и пари. Кое надделява в живота и как ще направим правилния избор? Всичко това е пресъздадено чрез типичните характери на маските. Манифико, Кортеджана, Колумбина, Ригела, Капокомико, Паталоне, Сервета и други под звуците на италианската Тарантела. Публиката се пренася в далечна Венеция, Италия, където пицата се прави с много любов. Здравейте, приятели! Аз съм Капокомико и днес ще бъда вашият разказвач. Пригответе се за нещо невероятно! Уникално представление, което съм сигурна никога не сте виждали през живота си! Комедия The Harte! Ще имате възможността да видите невероятни артисти, жонглери, акробати, танцори и всичко, което можете да си представите. Заедно ще се отведем в далечна Венеция, Италия, където се развива нашето действие. Пригответе се да видите нашите невероятни маски! Манифико! Невероятен мъж, страстен любовник, за които всички жени в Италия буквално мечтаят. Но безнадежно влюбен в Кортеджана, която е толкова красива, с нейната пиховка кара всеки мъж буквално да пада в каркати. Колумбина, една невероятна слуга, толкова добра, толкова невероятно добродушна, но за съжаление да си добър не е професия. Бригела, смел, силен, с неговите мускули, това ми е пред вратата. Слава, ужас, страх и паника на всякъде за Венеция. Смералдина, още една слуга, която е толкова тиха, странно, че може да подслуша всеки един тайен разговор. Сервета, слугинята на слугините на слугите, е толкова тъжна, че чак слугува и на себе си. Бяха нашите първи невероятни маски. Освен Капокомико, съм и Арлекино. Със своите бързи крака можеш да си навсякъде. Толкова хитър, толкова смел, умен, интелигентен, просто това не знае кое е ляво, кое е дясно, не знае къде е главата му, но знае къде са краката му. Пригответе се за новите невероятни маски. Занни, най-вкусният интригант, когото някога сте виждали, уверявам ви. Докторе, може Чедо, каквото където и да става, той винаги пристига със своето. In nomine Patris et Filis et Spiritus Sancti. Амен. Докторе, капитано, господарят на шпагата. С неговата шпага може да разреши всичко. Може да разреши цяло файтон, може да разреши. Това е капитанът. Стрега! Пригответе се! Това е вещица, която ви съветвам да не гледате, защото може да ви превърне във всичко! И нашата последна маска, персонажа Партиколаре! Или в нашия случай Дева Мария. А или иначе казано, Мария Зодия Дева. Това бяха нашите последни маски! И панталоне! Панталоне, как забравих панталоне! Най-старият, най-богатият и най-стиснатият панталоне! Сега се настанете удобно, защото започваме с първа сцена! Панталоне се жени и заръчва на Дани как да се пазари така, че да излезе най-изгодно за всички. Гледайте и се наслаждавайте. Зани! Зани! Zani!
Senko! Sančence! Mm-hmm.
Pantalone. Thank you.
се. Thank you.
Оля! Domine Patris et Filius et Spiritus Sancti. Amen. Grazia plena Dominus tecum et benedicta tu in mulieribus et benedicta fructus ventri tui, Iesus. Sancta Maria ora pro nobis peccatoribus nunc et in hora morte nostre. Amen. Две котки, пет мишки и един кон.